ВиК Благоевград ще положи максимални усилия да се справи с гласуваното доверие. Изправени сме наистина пред един сериозен проблем. Това е първата крачка за осъществяване на реформата в ВиК сектора на територията на нашата област. Проблемът е следния, всички сте запознати, че без да има укрупняване, без да има консолидация, няма как да бъдем бенефициенти по оперативна програма „Околна среда“. Както спомена господин Михайлов, средствата необходими и заложени в договора, който ще се подпише, е за срок от 15 години и те са в рамките на 21 милиона лева. Това са крайно недостатъчни средства за поддържане на системата, така че силно се надявам, след като се случи втората крачка, извършване на консолидацията и укрупняването, да бъдем бенефициенти и да можем с тези средства, предоставени от Европейския съюз, да предоставим една качествена услуга на населението. Осъзнавам отговорността, която поемаме и силно се надявам да оправдаем доверието на гражданите на област Благоевград.